чуд нов World Play Games. Аз съм Люб, аз с най-добре гейм канал in the world. И така, започваме с доста нов апдейт на Slot Legends. Както виждаме, има нови коли. Има шоурум, повече мисля, че е подобрен. Въобще, супер яко изглежда. Сешвен за коста просто. Така че, като цяло, те първо пъсти нови апдейт. Хора, ако още не сте стигали Asphalt Legends, влизате да те гледате и осмиците също мега яка. Осмиците също съм играл, много е добра. Но мога да кажа, че девятката също е много добра според мен. Така че, реално несна, влизате, разцъквате яката и се забавляйте, какво ви кажа. Ако искате още ти много най-различни като цяло видео, потемата, абонирайте се канала. За да получавате известия, ако се отключа и така. Адиос!